Всички сме чували, че техниката няма значение, но все пак аз намерих един фактор, който изобщо не е за пренебрегване. За да избегнем бърнаутването, когато имаме така наречената нормална работа, опитваме се да развиваме бизнес и също така създаваме съдържание за интернет, трябва всичко да е направено лесно. Аре бе, къде е уния нож, човек? Не мога да си намеря ножа. Но какво имам предвид под лесно? Всяко едно нещо, като създаването на контент, например, да има минимален процент теншън или триене на български. Това означава веднага да можеш да седнеш и да запишеш нещо, или когато ти дойде някоя идея, сядаш и веднага почваш да снимаш. Затова взех едни от тези. Има магнит. Никой му трябва манио. Вместо да трябва да свързвам големи микрофони като този и след това да синхронизирам аудиото с това на камерата, този тип микрофони позволяват висококачествено аудио да влиза директно в камерата, с която снимате.